Здравейте! В днешното видео ще ви покажа схемата, по която пръсках тази ясма през тази година. Сортовете са Молдова, Каберне Совиньон, погледнете какво хубаво грозде. Червен мескет, който все още не е озрял. Линкове за препаратите, които използвам, ще ви поставя отдолу в описанието на това видео. Получавам много коментари, в които желаете съвет и искате да споделите ваша снимка. За съжаление, в опциите на YouTube, в коментарите, публикуването на снимки не е позволено. Затова реших да направя една Facebook група, в която заедно да споделяме снимки и да обсъждаме проблемите, свързани с лозарството и винарството. Facebook групата ще се казва Лозарство за начинаещи. Първо пръскане след разлистването на пъпките се прави с фунгицид Dilan Pro и акарицид Valmec. На тази ясма няма никакви признаци за акар и ескуриоза, затова първо пръскане за акар и ескуриоза няма да правя. Започвам с второто пръскане и ще използвам шампион и афикар, защото ето тук може да се вижда. Вижда добре, бръмбара цигърджия вече се е появил и започва да завива листата. Ето тук ще ви покажа и самото бръмбърче как изглежда. Минавам набързо да си офилиза лозата. През пролетта нямаше никакви дъждове, затова пропуснах първото пръскане на тази лоза. Но ако пролетта е дъждовна, първото пръскане при фенофаза 10-15 см е задължително. Второто пръскане го правя с края на цъфтежа. Ще използвам кабриотоп и каратезион. Кабриотоп е за трите основни болести. Обикновена мана, брашниста мана и сиво гниене. Има предпазен и лечебен ефект. И ще сложа каратезион за гроздовия молец, защото след прецъфтяването той започва да нанася големи щети по рисата. Съветвам ви, ако решите да използвате моята схема за бюджетно пръскане на астмата, да изгледате и другото ми видео, в което показвам за всичките болести. И ако забележите по листата наченки на някаква болест, да вземете адекватни мерки и да приложите необходимите препарати. Следващото пръскане го правя след 7 дни, през които постоянно валеше дъжд. Може да видите състоянието на гроздето и на листата. Сега ще използвам един препарат, който е създаден специално за дъждовните периоди. Казва се Profiler и има системно действие. Когато напръскате, той си поема от растението и след това един час по-късно е да завали. Препарата вече си действа и не му пречи по никакъв начин. Той е за обикновената мана, а за брашнистата мана ще сложа топаз, който също има системно действие. И нещо много важно, което съм пропуснал да ви кажа. Пръскайте винаги вечер късно или сутрин рано.
Ползвам също каратезион за гроздовия амулет. Дъждовният период отмина и е ред на следващото пръскане. Сега ще използвам шампион за обикновената мана, топаз за брашнистата мана, каратезион за гроздовия амулец и листен тор, за да подхрана малко лозата. Пръскайте винаги или вечер много късно, или сутрин много рано, когато температурата на въздуха е под 25 градуса, защото повечето препарати над 25 градуса стават неефективни. Добре е, когато пръскате астма, да използвате по-дълга пръчка, за да може да напръскате и астмата отгоре, а не само листата отдолу. В фенофаза затваряне на чепката и появата на първите симптоми за брашниста мана, пръскам с кабриотоп, но ще подсиля действието му за брашниста мана с кумулус. Много е важно на този етап да просветлим около гроздито, да примахнем всички листа, които ни скриват гроздито, защото препарата, който използваме за брашниста мана, трябва да попадне под формата на мъгла върху самото грозде и да го предпази от брашнистата мана. Ето тук отново имаме на едно зрънце брашниста мана. Добре е да познавате болестите. Изгледайте видеото, в което показвам симптомите на всичките болести, за да може при първите появи да може да реагирате веднага с адекватните препарати. За разлика от молдовата, която по принцип е сорт устойчив на болести, по каберне совиньона няма никакви признаци нито на брашниста мана, нито на обикновена мана. Ето тази астма е с каберне совиньон. Дори я има на едно от видеята ми, как я правя на два етажа. Това е червен мискет, който също няма никакви признаци на заболяване. Това отново е каберне совиньон. Да не забравя да кажа, че също ще добавя препарат за гроздовия амулец. Този път ще използвам Дена. И хубаво трябва да си мъглуват гроздито. Следващото пръскане го правя в фенофаза затваряне на чепката. Това е когато зърната започнат да наедряват и изпълват целия грозд. Започват да се облягат едно в друго. Приломен момент за сивото гниене. Ако сте допуснали дори минимална зараза от обикновена мана и брашниста мана, задължително е да напръскате за сиво гниене. В моя случай аз ще сложа един препарат, който се казва Колис. Той е за брашниста мана и има минимален ефект върху сивото гниене, но ще ползвам него, понеже успях да опазя гроздито от брашниста мана и от обикновена мана. Но повтарям пак, ако сте допуснали минимално заразяване от брашниста мана, задължително в това пръскане, фенофаза затваряне на чепката,
слагате и препарат за сивото гниене. Както и ако имате десертни сортове, може да добавите пак отрова за молеца, защото последното му поколение гасеничките или червейчетата оставяте и тук между зърната и започват да ги нараняват и то става неприятно за ядене. Но при моята астма тук имам предимно винени сортове, така че няма да слагам и отрова. Ще ползвам само армитилце за обикновена тамана и колес за брашни стамана, който, както казах вече, има и минимален ефект върху сивото гниене. Вече сме 1 август, изминаха 7 дни след последното пръскане, през които имаше 2 дни с обилни валежи. Затова правя едно последно пръскане. Тук ще използвам Кладрис, който е за трите основни болести, и Дека за гроздовия молец.